Ислямските общества, начело с това от времето на пророка Мохамед, Бог да го благослови и с мир да го дари, са били центрове на толерантност и доброжелателство към немюсюлманите. Историята на исляма е пълна с примери, при които множество християни и евреи са потърсили и намерили убежище при мюсюлманите. Имайки предвид този факт, във време когато светът се нуждае най-силно от мир, мюсюлманите трябва да развият един модел, основан на морала, който е заповядан в Корана и живота на пророка Мохамед, Бог да го благослови и с мир да го дари, който да служи за образец на целия свят. Радикализмът е напълно несъвместим с определения от Бог начин на живот. Бог описва мюсюлманите като такива, които говорят внимателно, въздържат се от конфликти и сблъсъци, които са дружелюбни и въздържани дори към най-големите си врагове, които са скромни, търпеливи, състрадателни и любвеобилни. Коранът разкрива, че всички пророци са били въздържани, благи и толерантни към останалите. Например, Бог описва Ибрахим, Авраам, мир нему, като умоляващ благ, а пророкът Мохамед така: по милост от Бог ти се смекчи спрямо тях, а ако беше груб, жестоко сърце, щяха да се разотидат от теб. Сура Ал-Имран 159. Тъй като мюсюлманите са единствено отговорни за разгласяването на морала на Корана и тъй като на тях им е забранено да бъдат тирани и насилници и от тях се изисква да говорят благо, дори и с най-жестокия деспот, те не могат да бъдат екстремисти или радикалисти, защото тези групи защитават това, което осквернява морала, на който ни учи Коранът. Радикализмът е идеологическо движение и политически подход, който е чужд на исляма. Когато бъдат разгледани внимателно радикалните групи, постепенно става ясно, че те в действителност използват една компилация от комунистически лозунги и методи или че са възприели яростта на невежеството. Една от общите характеристики на тези идеологии е тяхната емоционална сила, основна причина за радикализма, която е напълно несъвместима с Божиите закони. Коранът описва мюсюлманите като хора, които контролират своя гняв и които са благоразумни, сдържани и толерантни. Те винаги предпочитат помирението, за да достигнат до решения в рамките на взаимната толерантност и оптимизъм. Във всяка една ситуация те показват своята миролюбива и успокояваща страна. В един аят тези качества са разкрити така: които раздават и в радост, и в беда, и за сдържаните гнева си, и за извиняващите хората. Бог обича благодателните. Сура Ал-Имран 134. Мюсюлманите трябва да бъдат учтиви и почтителни, когато общуват с хората с различни вярвания и идеологии. Те никога не прибягват към сила и заплахи, защото тяхното задължение е ограничено до съобщаване на морала на Корана и останалото го оставят на съвестта на отсрещната страна. Следният аят разкрива този подход така: призовавай към пътя на твоя Господ с мъдрост и хубаво поучение и спори с тях по най-хубавия начин. Твоят Господ най-добре знае кой се отклони от неговия път и знае на пътените. Сура Ан-Нахл 125. Бог заповядва на пророците Муса, Моисей, мир нему, и Аарон, мир нему, да говорят с фараона и да направят това с благи думи. Идете при фараона, той наистина престъпи, и му говорете с благи слова, за да си припомни или да се побои. Сура Таха 43-44. Фараонът е бил най-големият неверник и тиран на онова време. Той отрекал Бог, обожествил себе си и бил деспот, който убивал и огнетявал вярващите, синовете на Израил. Бог обаче заповядва на своите пророци да говорят с благи слова, когато го посетят. Забележете, че предписаният от Бог метод е за установяване на дружески диалог. Агитационни думи, изрази на гняв и разгорещени протести са несъвместими с модела на поведение и проповед, които той повелява. Следователно, всички мюсюлмани трябва да се въздържат от грубите, предизвикателни и изпълнени с гняв подходи, защото те противоречат на методите и същността на Корана. Вместо това, мюсюлманите трябва да усвоят толерантния, умерен, спокоен и разумен подход, който е описан в Корана. С други думи, те трябва да бъдат водещ образец за човечеството и да спечелят възхищението на хората от ислямския морал
и самият тях. Мюсюлманите също така трябва да постигнат голям напредък и да създадат изключителни творби на науката, културата, изкуството и естетиката, както и да живеят според исляма по най-добрия начин, като по този начин да го представят на света.